Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм КМГБГ и това е Minecraft Survival епизод 4. Ако не се лъжа. И това май ще е последния епизод за този сезон. Или те смисъл. Последния епизод за седмицата. Така. И така. Докато не снимах, намерих малко неща. Намерих айрон. Тук първо, който съм си спекал. Малко намерих също и лапис. Айрон е малко. И с айрон бронята, както виждате. И инструменти тук, както се направих това. Така. Този епизод мисля да потърсим храна. Тук малко чистих, за да направим нещата, които ще ни трябват. О, ябълците. Така. Опитах да снимам и това е втори път, който опитам да снимам, защото камерата ми беше пълна с клипа и зато ми позволяваше да направя голям клип. Така. Сега тук да е дърта. Тук ще оставя. Така. Сега време е да намеря малко прасенца, защото нямаме много храна. Фак! Къде? Къде бе? Твоята мама. Пип! Упс. Как го написал в този скелет? Умря! Майка ти. Пип! What? Бати глупостта казах. Ако я чухте, не се е чула. Как го прескоча на косъм. Кой щях да правя да търся прасенца. Тук съм до смърчвата гора. Сега прасе. Още прасета. Добре. Прасета има много. Ще ги бия. Тук е прас. Арава ми. С 2 удара бати. Колко щити. Ще с нападете ми за щити. Значи диамантен трябва да се. Тук е тапанар. Говедо. Това ми е свиня. Умри. Араве тъпа мишка майна ти. Движи се, мама ти. Мама тук е. Прасо. Събих си меча тук. Удрай. Ти с мишка ме изнери, майна хора. Гледай! Араве тъпа мишка майна ти. Айде, май се изгубих. Не знам. Много малко левел имам, да ви кажа, хора. Много ми е жал. Гадно. Не знам как си чантвам нещата, ама той ми трябва на лев, защото, нали, по-малко ти взема на новите версии. На старата обаче ти трябва на лев. Така много прасета има. Това е тази гора. Смърчувата гора, май само прасета има. Айде, шут. Сега. Чакай малко. Оп. Така е. Прасо. Убихте. Скирката, да. Умрях от глад заради ти тук. Направо си го няма. Тук бе. Тапанар. Умри бе. Идли бе.
Пак. Аз тук си иска бих писала. Колко първо? 13. Се връщам. Ще ми стига. Чай да ям, че умрях от глад тук с тия прасита. Още едно. Супер. Ще го убием. Здравей, праса. Умирай. Убит. Добре, хора. Съжалявам, но ще читна. Има съдите. Трябва да спусна режима. Не виждам факт с главни букви е малко дебил. Така, нищо не виждам. Ще ги убия на креатив, нищо. Сори, брат, ама. Какво да направя? Като съм някакъв такъв. Мамичка е. Аз когато се изгубя винаги читвам, защото не мога да намеря къщата и да не се отделя повече от нея. Ай, тук и сега на гейм мога да се пускам. Аз на какво съм бе? Аз трябва да съм на нормал. Да, добре. Че ще иду. Така, добре. Променя режим. Да се прибирам. Къде е къща, бе? Лата загубих се. Как се разбихме на майстерка. Някакъв крипър сега ме нападне. Аз към малко зомбарчета да бия. Зомби! Мишката ми отказа майна. Ми кай, че изключи. Хора, мишката ми тотално казва. Така че... Така, върнах се, проработи. Да. И сега се прибираме. Но ще отидем в пещерата да ви я покажем. Така. Така. Ето я, изостанете мина точно тук на спална. Пуснах се на геймо, да видя дали съм силна някъде. Ама като гледам, ще бях много близко. 16 точно. О, год! Дънжън! Кеф! Чест! О май гад! Айрон Кир каза, какво си направи, бахти? Редстон, Кол, Велико. Как до сега не съм го видял, толкова съм сляп. Добре, че дойдох. Хубавата ми съдба и един торч. Благодаря. Ще взема и преди да си ходя. Добре. Сега имам меч. Чупим пажената. Дънжона. Марш. Бързо. И сега така. Намерих года, но не го изкъпах.
Така. Така. Тук ще приключим епизода. Очаквайте още клипове днес. Аз бях Малбеги. Харесате клипа, абонирайте мен. И това беше всичко от мен от клипа. Аз бях Камале, надявам се да е харесал и това го казах 1000 пъти и чао.